Аре, ще говорим. Кажи, бе. Аре, говори. Аре, говори. Ехо! Да, кажи. Чуваш ма? Нали? Разбира, бе. Здрасти! Здрасти. Псува. Маймун! Абе, нищо не се разбира, бе. Говори по-силно, ако обичаш. Сега чуваш ма? Чувам! Аре, говори по-силно и... Моля? Говори по-силно. И нали говоря? Да викам ли искаш? Да. Еми, нямаш. Коя е тази дете от теб говори? Коя? Сестра ми Чуд, кога имаш сестра, бе? от 13 години. Абе, не говориш ти в момента. Мисли, че се преструвам. Кажи нещо, ма. Казвам. Ало, Ти не ме ли чуваш, бе? не викай. Абе, я не ми говори така, бе. Оплаших се. Тъпа шматка неща са. Шматка. Да, точно това си ти. Ти си? Абе, ти си баси Дезет. Едно в момент си говори за всякакъв бот. Мислите, що обиждам дамите, бе? Ааа. Майка ми, внимавай! Ще те смачкам! А? Кажи, бе. Е, Майка ти ще ме смачка, така ли? не, аз теб ще те смачкам! Внимавай! Добре, хайде. Внимавай, какво говориш! Айде смачкай ме, де. Няма! Няма. Бей, ти си Чакай ли? цялото живот. Изчакай, говоря с президента сега. Наказаните. Внимавай, какво говориш! Вие сте много гадни турски говеда обаче, бе. А ти си пияница. Мразят турците. Боклук. Макуци мръсни си, бе. Да умрете всички до един. Не псувай, ти казах, майка ми е тук, ти казах. И го къде така? Аз не псувам, бе. Твоята къде е? Пя. Какво ти казах? Какво, бе? Какво бе? Изчакай малко, говоря сега. Чакай, говори с момчето, бе. Изчакай, говоря сега, ма. Е, добре, бе, 5 минути само. 5 минути!